Протестът за мен е най-съвременната форма на себеизразяване. Тоест, това е един начин гражданите по един мирен път да изразят позиция по най-различни неща от дневния ред в обществото. Темите в модерните общества са много и затова и характеристиките на протестиращите са разнообразни. Има хора с леви убеждения, хора с десни убеждения, но когато опре въпросът до конкретни цели, тези хора спонтанно се организират и назовават своята конкретна цел, която ги е изкарала на площада. В случая в протестът от лятото на 2013 година, това беше една номинация за директор на една от най-големите и силови агенции на държавата, и това е Държавната агенция за национална сигурност. Този човек на първо място, че е много противоречив като личност, и на второ това, което отприщи тази енергия, е може би неясният процес на неговата номинация, защото не се разбра кой го е номинирал, не се разбра по какъв начин е обсъждана тази номинация, просто една сутрин българското общество се събуди и му беше съобщено, че една толкова спорна личност ще оглави най-силната агенция в държавата. И разбира се, никой не е очаквал, че това ще изкара 50 000 човека, дори хората, които са направили ивенти за този протест във Фейсбук и в другите социални мрежи. За мен най-големият успех на този протест от лятото на 2013 година, който вече е в своя 131 ден, е неговия мирен характер и това, че успя да се запази мирния характер на протеста, въпреки безбройните провокации, които бяха организирани целенасочено от тези хора, срещу които е протестът. Другия голям успех, втория голям успех е, че може би заради това, че се запази във времето, този протест успя да формулира конкретни дългосрочни цели, защото по принцип по цял свят протестната вълна от последните години и тези движения за промяна, които се зародиха по цял свят, проблемът при тях е, че те не успяват да посочат дългосрочни цели. И единственото, до което се ограничават, са някакви социални искания, които са трудно осъществими в кратък хоризонт. И това е проблем за тях, защото това ги размива и това отслабва тяхната сила, докато това, което този протест постигна, е, че назова конкретна цел, която има краткосрочен и дългосрочен хоризонт и времеви период това да се случи. Това е целта за операция Чисти ръце. Тази операция Чисти ръце цели така да се каже, много етапи. В много етапи се състои тази операция. Конкретно това, което е най-ясното за обикновените хора е, че такава една операция цели да се направи разследване, широко мащабно разследване на политиците и политическата класа. Какви доходи имат, откъде ги имат, какви данъци са плащали и защо, при положение, че са плащали доходи за данъци за по-малко доходи, имат имоти, които в пъти надвишават тези приходи.
И това е най-ясното. Но това, което трябва да стане и след операцията, е за да не се допуска в бъдеще да има подобни скрити от обществото неща и политиците да разполагат с мръсни пари. Трябва да се случат и няколко други законопроекта, които да регламентират лобизма, например. Това е проблем в България и в много европейски държави, че няма закон за лобизма. А законът за лобизма не е само, че регламентира начините и инструментите, по които може да се лобира, законовите начини, но също така той много ясно задава рамките на много ясно регламентира финансирането на лобизма и не само на лобизма, но и на политиците. Например, американския закон за лобизма, който беше приет 95-та година, той цареше именно това да създаде прозрачност, т.е. политиците да пак за чисти ръце говорим прозрачност, и там е регламентирано политиците от кой могат да получават пари и за какво. Могат ли да получават подаръци и не могат ли, защото те дори когато не получават пари кеш за своите услуги, много често те получават много скъпи подаръци, като дори часовници за по 20 000, 30 000. Това категорично е забранено в американския закон и заради това мисля, че това ще е най-големият успех за този протест. Ако наистина успее да случи този дебат за закон за лобизма, който българските парламенти в последните 12 години не успяват да не само да наложат дебата за такъв закон, не успяват и да приемат такъв законопроект, макар да има такъв закон, макар да има законопроекти няколко написани при това, и така те не стигат да се гласуват до зала, остават на ниво комисии и общи приказки за това колко красиво би било, но в някаква такава форма пожелателна си остава всичко това и мисля, че този протест ще наложи този дебат и ще се стигне до този закон. Пожелавам на хората на площада и на себе си да продължиме да сме така единни, да продължиме да подкрепяме разнообразието на идеи, да сме заедно и да победим.